Здравейте, приятели! Аз съм Георги, викайте ми Гошо от нашия свят. И хора, взех едно доста голямо решение. Това видео ще бъде не малко по-сериозно, но доста по-сериозно. Като темата ще е за канал спиране или не. Ето го каналът, хора, с 363 абоната. Ще говоря направо. Истината е, хора, че ако не съберем 400 абоната до 15 септември, каналът няма да съществува. И спирам с YouTube. Категорично, хора. Ако сега някой се пита защо искам да спирам, хора, истината е, че сякаш каналът не е както преди. Не събирам гледания. Хората не ме гледат. Събирам бавно абонати. И няма доста гледания, хора. Някъде от 1 месец, 2 месеца, каналът не е както беше. Затова, хора, ако искате да се завърна, абонирайте се, кажете на приятели да се абонират. И ако стигнем до 15 септември 400 абоната, сега сме 363, ще се завърнем. Ако не, няма да се завърнем, хора. И това беше канал. Няма го изтрия, но просто вече няма да има видеа и няма да се занимавам, хора. Занимавам се от този канал от 7 месеца, ще направи скоро 8 месеца, което е повече от половин година. И е трудно, хора, занимавам се с този канал. Единствено аз мисля идеите, тъмнелите, едитване на видеа. И затова понякога не качваме видеа и не сме редовни. И да, хора, ако искате да помогнете на канала, може да се абонирате, да кажете на приятели да се абонират и така нататък. Ако и това видео не събере гледания, не знам, просто дано това видео да събере няколко абоната и да стане популярно видео. Ами да, хора, това е истината. Ще спрем с канала, ако до 15 септември няма 400 абоната. Имате доста време. Сега сме 17 август и до 15 септември ви трябва толкова дни, за да съберем 400 абоната. Сега сме 363. Да го сметнем, трябва ми 37 абоната, хора, за толкова дни. Дали ще го направим, от вас зависи, хора. Ами, да. Ние ще продължим да качваме до 15 септември, но по-рядко, защото сякаш не е същото и нямам мотивация да качвам видеа. Ще имам видеа до 15 септември скетчове, но ще бъдат по-рядко, хора. И да, хора, това беше от мен. Лайкнете видеото, абонирайте се. Задължително абонирайте се, кажете на приятели да се абонират до 15 септември. Да съберем 400 абоната. Това е, хора. Дали ще се върне канала или дали ще се разпадне отново, от вас зависи. Това беше от мен. До 15 септември ще се видим пак. Ще направя видео, ако не съберем 400 абоната, и ще кажа чао на всички. Но ако съберем, ще продължим да качваме. Но отново нямам никаква мотивация да качвам, защото не събирам гледания. И затова ще видя дали хора ще събера 400 абоната за 15 септември, дали ще мога, дали ще успея. И да събере това видео гледания, хора. Какво да ви кажа? Това беше от мен. Лайкнете и се абонирайте, хора. Чао!